Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с канала Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите тези страхотни кукиси с невероятен аромат, приготвени от изцяло истински хубави продукти. Между другото, себестойността им съм я сметнал и излизат около 50 стотинки бройката, а тази рецепта, която аз ще ви покажа, докарва около 18 кукиса с ето този размер. На английски се наричат chocolate chip cookies, защото в тях има парченца шоколад. Дали ще използвате точно такъв вид шоколад или ще си купите просто цял нормален шоколад и ще го нарежете, няма кой знае какво значение, но ви препоръчвам наистина да заложите на качествени хубави продукти, за да получите един страхотен продукт. Преди да премина нататък с начина на приготвяне, искам да ви споделя нещо друго, което също се отнася за качествени продукти. С моят промокод MIRO10 може да влезете в сайта chunchebg.com и да си поръчате с 10% отстъпка ножове, дъски за рязане, както и качествени камъни за заточване. А сега нека да готвим! За кукисите ще ни трябват кафява захар, бяла захар, меко масло, което е хубаво да извадите поне 2-3 часа на стайна температура, защото много по-лесно ще усвои захарта. Едно яйчице, брашно, което ще пресеем, хубаво да използвате стандартно брашно тип 500. И за да овкусим нашите кукиси, ще вкараме черен шоколад и ядки. В случая аз съм подбрал лешници, но може да сложите бадеми, фъстъци или каквото вие предпочитате. За набухвател ще използвам сода за хляб. Нея ще я погасим с съвсем малко кисело мляко, може да използвате и една лъжичка лимонов сок. Няма значение, важното е да е някаква киселина, дори и оцет ще ви свърши работа. Защо не използвам бакпове, ще ви кажа след маничко. Започвам като смивам лешниците на малко по-ситни парченца. Няма да ги правя съвсем на фин прах, защото искам да има все пак и някакъв крънч или хрупкавост. Няколко пулсации на блендера са абсолютно достатъчни. Както виждате, аз ще използвам шоколад, който е нарича се на калети, или това представляват ето тези малки топченца или копченца, всякак си съм чувал да го наричат. В случая, понеже са с хубав размер, аз няма да го прерязвам още по-наситно, но ако вие използвате шоколад на цяло парче, може с ножа много лесно да си го нарежете. Ето виждате големината на лешниците, има и някои по-едрички парчета, има някакви по-малки. За разбъркването на самата смес аз ще използвам обикновен ръчен миксер, защото предполагам, че повечето хора разполагат с такъв. Дори да нямате на ръка, с шпатула също може да се пробвате и според мен ще се получат доста добре. В подходяща висока купа изсипвам мекото масло и двата вида захар. Към тях добавям малко ванилия на прах. Разбира се, може да използвате и течна ванилия, ако разполагате с такава. 2 щипки сол, защото солта също така и балансира малко сладостта на корабите и стават изключително вкусни. Повярвайте ми, тези 2 щипки сол наистина са необходими. Содата, която е половин чайна лъжичка, погасявам с същото количество кисело мляко. Разбърквам добре, за да шупне. Както вече ви казах, може да използвате лимонов сок или дори оцет. Добавям и погасената сода към маслото и захарта. Защо използвам сода бикарбонат, а не бакпулвер? Ако погледнете съдържанието на бакпулвер, ще видите, че той в себе си също съдържа сода бикарбонат, но и киселина. Както така най-лесно го обясняваше пекарят на кораба, на който работех, бакпулвера помага на нещата да се издигат нагоре, докато содата едновременно с издигането нагоре ги прави да се разтиват настрани. Точно каквото искаме и за нашите кукиси. И поради тази причина аз използвам сода бикарбонат. И сега остана да разбъркам хубаво с миксера, докато маслото усвои захарта и се получи хомогенна смес. Ако разполагате с планетарен миксер или по-лесно да го кажа свободно стоящ, може да направите сместа и в него, но ви препоръчвам да използвате листовидната лопатка или на английски се нарича pedal attachment. Сега вече мога да прибавя и яйцето, което също е много добре да е на стайна температура, защото ако го извадите директно от хладилника, има опасност да ви пресече маслото, което не е фатално, когато добавите брашното, сместа ще се оправи. Разбърквам за 20-30 секунди, докато яйцето също се поеме от сместа. Към така получената смес добавям и брашното, което е хубаво да се пресее.
Както вече казах, използвам тип 500, абсолютно стандартно брашно. За да не фръкне навсякъде прах от брашното, вече може да не използвате миксера, а на ръка с помощта на една шпатулка хубаво да смесите. От тази доза, която приготвям в момента, ще излязат 18 кукиса. След като брашното е изцяло поето, добавям ядките, както и парченцата шоколад, които са доста голямо количество между другото, но все пак правим чоклет чип кукис. Така че е хубаво да имаме доста черен шоколад. Може да използвате и бял шоколад, който по време на печенето много приятно карамелизира и дава един доста по-различен така вкус на корабийките. Също така има варианти да слагате червени боровинки, може да добавите дори малко кокос. Всичко е въпрос на вашите лични предпочитания. Полирам купата и ще прибера в хладилника за поне половин час. През това време брашното ще има възможност да поеме част от влагата, всички вкусове да се смесят и като цяло нашите корабийки ще станат по-добри. Ако искате, може да ги изпечете и директно, но ако имате време, горещо ви препоръчвам половин един час, може дори да ги оставите и за цяла вечер в хладилника. Времето в интернет минава изключително бързо. 30-40 минутки вече отлетяха. Тук пред мен е отпочиналата ми смес за кукисите. Както видяхте, слагам си хартия за печене в една голяма тава и съм си подготвил още една малка тава, тъй като 18 големи кукиса няма да се съберат в тази тава, която между другото ми е от фурната, т.е. най-големият размер възможен. Сега остава да оформя сместа на топчета с диаметър горе-долу 2 см и пълна 3. Може да използвате обикновена лъжица или ако имате лъжица за сладолед с подходящ размер, би било най-добрият вариант. Но и да не сте абсолютно точни, няма никакъв проблем, дори може и с ръце така леко да ги смачкате. Трябва да излязат 18, както казах, с приблизително равни размери. В тавата слагайте топчетата на разстояние поне 5-6 см едно от друго, тъй като при печенето ще се разлеят и ще станат доста по-големи, а не искаме всичките ни кораби да станат на един голям блат. Фурната вече подгрява на 190 градуса с вентилатор. Трябва ни висока температура, за да може много бързо да се изпекат и да се стегнат. Времето за печене ще бъде между 9-10-11 минутки. Колкото повече ги печете, толкова по-хрупкави ще са и по-твърди като бисквитки. А ако ги печете малко по-кратко, само по краищата да станат хубаво златисти, а по средата да са така много бледо, наистина златисто, ще са пък по-чуви такива, по-мекички отвътре. Вече оформих 18-те топченца. По принцип би било по-добрия вариант да ги направите в тавите и тогава да ги приберете в хладилника, за да почива сместа, но тъй като моят хладилник е доста малък и няма как да събера две тави, особено с този размер, се наложи да го направя наобратно. Ако вие разполагате с условията, може да ги оформите и след това да починат. Сега фурната ми вече е загряла и ги вкарвам, за да се изпекат. Ето как изглеждат след 9 минутки на 190 градуса. Както видите, по краищата са станали доста тъмно златисти, но в центъра все още има малко по-светла част. Това е защото аз ги харесвам хрупкави, както отгоре, така и отдолу, с много малко меко в центъра. Ето я и долната тава. Както виждате, тези, които са били малко по-голям грамаж, са останали по средата по-дебели и по-светли, те ще бъдат малко по-меки. В момента, между другото, ако ги пипнете с пръст, абсолютно всички са меки, но когато изтинат, ще видите как ще се втвърдят. Така че не бързайте да ги местите от хартията, оставете ги за 15-20 минути, хубаво да изтинат. Някои видеа ги приключваме с бира или с ракия, това обаче ще бъде с кафенци. Кукисите се получиха абсолютно феноменални, ароматът им е просто божествен. Миришат страшно много на масло, което е леко карамелизирало заедно с захарта, ванилията, печените ядки и разбира се шоколада. Сега ще разчупя една, за да ви ги покажа отвътре. Отвън са се получили хрупкави, особено по краищата,
а точно в центъра са мекички, както виждате, този шоколад остава като леко разтопен, което ги прави адски вкусни, повярвайте ми. Супер крънчи са по края. Ако си приготвите рецептата, не забравяйте да оставите по един коментар отдолу, за да кажете как се е получила. Също така може да ми изпратите и снимки в Instagram или Facebook страницата ми, които са готвени за начинаещи. Чувствайте се абсолютно свободни и да ме тагвате. Така ще мога да видя какво си приготвили. Искам да благодаря и на всички хора, които са в Patreon и всеки месец ми помагат, за да продължавам да реализирам тези полезни видеа за вас. Ако се чудите какво друго да си сготвите, може да разгледате плейлистите, които ще ви излязат тук и тук. Очаквам ви отново следващия път. Чао!